Здравейте хора, аз съм Велката и днеска ще ви покажа какво съм си взел за училище. Ще има 2 епизода. Първият. Сега ще извадим какво съм купил. Първото ще ето този ми си свят. Хубав е и ще ви го покажа отвътре. Сега мисля, те две части да ги направя по едно и също време като сега, за да имам време за да ги покажа всичкото, защото трябва да се връщам на София. Така, ето го как изглежда. Имах един такъв, ама той е друг. Ето, така изглежда. И да, тук ще го оставим. Второто нещо, което ще ви покажа е ето това. Ето това. Това е гланцово блокче. Това са тук линии и други неща, които вие сигурно знаете. Линии, да. И друго. Това е нотна тетрадка, за да пиша вътре. За да пишем нещо. Като, например, по музиката. Обърках се. По музика. И сега тук ще ви покажа това е нещо. Ето, тук това са моливи за оцветяване, ако знаете. Вие знаете, защото са големи. Някои го гледат, някои обичат YouTube. Ето, това и аз обожавам YouTube. Аз съм ютубър от местната. И ето, това даже съм с новия прическа. Ето. Даже ще има и 3 епизода, сега го измислих, защото има малко време. И това са моливи. Даже има и с гумичка. Вътре са с гумичка. Тук имам папки, една, може да се каже, тъмносиня. То е така. Тук това е червено, сигурно за български, тук и да. По-английски, да. Много. Да. Другото е, тук съм си взел за писане, защото нали в 4-ти клас ще имам матури и съм го взел това. Опа, тук съм го взел това. И това са, за да пишем в папките на кой е. И тук ще пишем Велимир Иванов, 4-ти Б клас. Така. И хора, още едно ще ви покажа нещо. Това е края до тук. Сега ще направя втора част и чао!